Това е дискусионно студио. Аз съм Стоян Иванов. В студиото е професор Владимир Чуков. Продължаваме разговора с него в първата част на предаването. Говорихме за новата мигрантска вълна. И в крайна сметка, какво иска Европата от нас? Да ги спираме ли? Или да им ги изпращаме с букети, да ги натоварваме на влаковете, да заминават направо за там? Сега професор Чуков стана дума за много неща, включително това, че някак си вниманието е съсредоточено върху България, докато в същото време на територията на Гърция мигрантски натиск продължава и всъщност част от нещата, които се приписват тук на България, са случили в Гърция. И казвам, контекстът е точно такъв, дадах ви клипчето. Клипчето с миризмата. Дадах ви оригиналното наименование на този център. Нека така да кажа. Много ме хареса случая, в който мигрантите избират един трафикант, който им предлага по-евтино да ги... И стигат до Солун благодарение на него. Обаче там стават заложници на другия трафикант. Ви казвам, туроператорски фирми. Да, туроператорски фирми, да, са заложници. То е смешно, ако не е трагично. И в тази връзка през последните дни отново започва да се появяват съобщения от границите между Полша и Беларус. Заработи ли пак руския канал? И какъв е този канал, Бога ме? Русия е далече на север, ари балканския маршрут е ясен. През Италия, там Средиземно море ми е ясен. Но Русия... На съжаление, това, което виждаме в Близки изток е ужасно. Ужасно е. Значи всичките тия неща, които виждаме като реалност, било то като нали, там през българската граница, през гръцката граница, след това сръбската и нагоре. Просто ако знаете всичко това умножено по 100 пъти в северна Сирия, в самата Сирия, тези хора гладуват като просто... Нещата там са трагични. Те реално няма друго какво да правят, освен да тръгнат нагоре към севера, към Европа. Независимо на каква цена. Това е всъщност битка за оцеляване. Това е истината. И защо се увеличи този поток? Ако до сега най-вече беше от северна Сирия, там където е турската окупация, сега масово започва да бягат хора от териториите, които се контролират от режима. От Тартус, от Латакия, бягат към Едлиб. И това защо? Смазващо. Просто смазващо са икономическо положение. Иранци, давам ви примера. До преди бунтовете съотношението беше 1 долар от 300 хиляди реала. В момента 1 долар е 370 хиляди реала. 12% е обесценена националната валута. И как мислите, че тези хора ще живеят? Разбирате, само за тези 3 месеца, 12%. Следейки сирийската лира, ливанската лира, турската, вече немислимо тя да се върне под 18 лири за американски долар. На времето Ердоган с монетарни така, инструменти се опитваше нали, да върне лирата надолу. Сега това е немислимо. Добре. Всичко това е милиони хора тласка това, към миграция. Това обяснява засиленият отново мигрантски натиск. Вероятно и политиката на Турция, но за това ще говорим малко по-късно. Аз питам, какъв е този канал през Русия? Как пък стига до територията на Русия? Много, много лесно, много ясно защо. Знаете, че Турция не приложи каквито е да е било санкции срещу Русия. Turkish Airlines нещо повече пое полетите на Аерофлот. Ето, дори мисля, че не знам дали го споменах във вашето студио. Москва-Бейрут беше 500 долара. В момента Turkish Airlines лети по посока Бейрут-Москва вече за 2000 долара. Никакви проблеми. Взимате шапката и отивате в Москва. И то практически, след като вие сте отворен канал към Русия, хората директно отиват, заминават. Така че този канал, който съществуваше може би преди, това беше, мисля, че края на миналата година, сега се възстанови. Защо? Защото все пак ние така натиснахме тук, започнахме да ги спираме в Гърция също. Така че те се опитват всячески да стъпат на територията на Европейския съюз, като от Русия те се опитват най-вече в Прибалтийските републики, през Беларус отиват в Полша. Вие си спомняте, дори имаше едни карикатурни случаи, в които мисля, че някъде около 6 или 7 сирийски семейства се опитаха да минат в Норвегия, зад полярният кръг. Вие си представете.
Те имат една граница, мисля, че около 25 километра. И там фанаха няколко семейства. Е, страж гранична, да. Това е видео от последните дни за засиление на натиск пак. Сега Лукашенко се опита, той даже по едно време беше понасъбрал нарочно мигранти и ги пусна масово към Полша. Това беше натиск върху Полша. Знаете, там историите са пак в политически контекст. Аз не знам дали имаме видеокадри, но там в Полша също строи стена на българската граница. Въобще... И то по-здраво от нашата, защото те почнаха да я строят, нали, по-късно и доста по... Управляващия Frontex е поляк. Поне на този етап, чакаме сега холандец за господи. Но историите там са дълги. Тя практически действителността на полско-белоруската граница е една идея по-добра от турско-гръцката. Ако може да се каже. Поляците са също така безкомпромисни. Така... И да стигнем до това, което мнозина наблюдатели на събитията сметаха за изключително важно събитие, не само за Близкия и Средния изток, но което влияе на цялостната световна политика. Посещението на новоизбрания за трети мандат китайски президент Си Цзинпин некъде да е, а в Саудитска Арабия. Защо Саудитска Арабия, смятана за най-близък съюзник на Съединените щати, но в обтегнати отношения в момента с администрацията на Байден, говорили сме за това, проблема престолонаследника, Байден. Какво търсеше Си Цзинпин в Саудитска Арабия и какво получи? Да, още наистина имам много интересен прочит това посещение. Веднага някой казвах, ето Америка прави крачка назад, Китай настъпва, а всъщност това е една шахматна игра. Нека така да го кажем. Вие казахте трети мандат президент, трети мандат генерален секретар. А той ще бъде, това е всъщност част от неговия дивиденд, да бъде призбран за президент. И това е, казва, чудесна дипломация. Всъщност, нека да кажем следното. Това беше политическо посещение. Защо? Посещение, което доведе, забележете, до подписването на сделки за по-малко от 30 милиарда долара. 30... Това за българския мащаб изглежда огромно, но за Китай, Саудитска Арабия... Сега, 2017 година крал Салман посети Китай и подписва сделки за 65 милиарда. 65. Нека, нали, да дам едно сравнение. Тръмп, когато отиде 2018, подписа за 240. Но, говоряки за Китай, буквално преди година и половина, Китай подписа сделки с Иран за 450 милиарда долара в рамките на 30 години. 450 милиарда, също 30 милиарда. Тоест, каква е историята? Те скоро подписаха май с Катар някаква сделка за дългосрочна 30 години доставка на природен газ. Пак бяха на някаква огромна сума. Естествено, значи, нека да кажем следното. Саудитска Арабия е най-големият производител и износител за Китай. Това са 1 милион и 800 хиляди барела дневно. Петрол. Петрол, да. Сега, тя в момента добива някъде малко под 10 милиона барела, тъй като те, нали, снижиха с 2 милиона целия ОПЕК. Сега, Китай има внос някъде около 8 милиона барела дневно и всъщност това е една четвърт от вноса на китайския петрол. Тоест, основният износител и основният вносител. Няма как те да не се срещнат и да не договорят нещо. Но всъщност, кое е интересното в цялата история? Че тези 30 милиарда долара не включва оръжие. Тоест, няма ги големите оръжейни сделки. Да, китайците изнасят за Саудитска Арабия. Радари, някакви технологии, но онези големи пари, които правят американците, няма как да ги има. И това, което те направиха китайците, те подписаха с Саудитска Арабия споразумение с фирмата Huawei. Тоест, това е G5. Huawei, 5G мрежите. Точно така. Чакайте, те не бяха ли забранени в Съединените щати? Щатите май със сила наложиха и на Европа да се съобрази с това. Спомните си, това беше единствената кълга между Байден. Шпионски скандал. Да, шпионски. Между Байден и между Бори Джонсон, бившия премьер-министър. Щатите казаха, никакъв случай, защото вие по този начин китайците влизат в системата за национална сигурност. Доказаха ли се твърденията или подозренията на
на Съединените щати, че чрез Huawei, в която уж частна компания обаче има сериозно пряко влияние Китайската комунистическа партия, се събират данни на територията на целия свят, включително щатите, и включително много чувствителна информация. Това е позицията на Съединените американски щати. Ма те и Канада излязаха с нещо подобно. Плътно вето над всяка една сделка с фирмата китайската Huawei. И това е всъщност, което постигна Си Цзинпин в момента в Риад. Другото са маргинални истории. Тоест маргинални, нали, за тези мащаби. Аз ви дадах големите цифри. От друга страна това може да изглежда като съревнование на американски и на китайски корпорации, защото въпросната китайска корпорация е, може би, ако не е единствената, то поне една от много малкото, която може на такова високо технологично ниво да бъде пряк конкурент вече на американците и даже да ги бие в определени... Всъщност това е зарибяване. Разбирате ли? Тоест, сега в момента цифрата е малка, но с течение на времето това би трябвало да стане много повече, разбирате ли? И китайци си правят много добра сметката. 450 милиарда срещу 30. Какво направиха китайците? Буквално на следващия ден, когато си отиде Си Цзинпин от Саудитска Арабия, те изпратиха свой представител в Иран. Казаха, ние сме стратегически съюзници, ние работим с вас. Защо? Те много ясно казаха, ние с отбраната на Саудитска Арабия няма да се занимаваме. Това е работа на Съединените американски щати и саудитския външен министър го каза, Халид бин Фурхан, че нашия стратегически партньор си остава Съединените американски щати, защото те видяха, че китайците не се ангажират с тяхната отбрана. Те нямат намерение да се занимават с това. Аз не знам. Всъщност, не съм убеден, че в момента имат тази способност. Китай все още като че ли няма тази способност да може да се ангажира чак до там, въпреки че много напредва и военно. Но тогава каква е... Отглежда на Съединените щати, нещата изглеждат много интересно. От една страна, Саудитска Арабия, както много пъти сте доказвали тук, от десетилетия е основен съюзник там, по ред причини. От друга страна, играят в Ирак, май някаква друга игра. Уж са съюзници с Саудитска Арабия срещу Иран, но в същото време... Има една зависимост в Персийския залив. Значи, нека да кажем, че в Персийския залив, недрата на Персийския залив, се намират две трети от световните нефтени залежи. Там има един триъгълник. Иран, Ирак, Саудитска Арабия. И този трите най-големи производители. Покрай тях са други, нали, по-малки, но пак сериозни. Това са трите водещи. И Вашингтон, по принцип, се опитва да гарантира баланс. Когато единия стана много силен, общо взето се опитва по някакъв начин да така предразположи другия, да му направи конкуренция. 2003 година беше класическия пример. Садам Хюсеин беше станал толкова силен, че той си правеше каквото си иска в Персийския залив. И естествено той трябваше да си върви. Сега, каква е цялата история? Саудитският крал стана, Мохамед бен Салман стана много силен. Човек, който казва, намалявам, свалям, каквото искам с цената, това права. Байден каза, така не може да стане. И всъщност се получи един парадокс в Ирак. Значи Ирак в момента има 4 милиона барела дневно производство. Саудитска Арабия някъде около 2 пъти повече, малко повече. Сега, това, което се чу от Мохамед бен Салман, че той не е убеден, че Ирак ще си спази договорките в рамките на квотата в ОПЕК, да запази тази продукция с 4 милиона барела дневно. Тоест, Ирак може да дигне продукцията. Естествено. Чакайте сега. Ирак от една страна го обвинява, че едва ли не е американска полуколония. От друга страна, обаче, в Ирак е много силно иранското влияние, защото там повече от половината са шиити. Там каква е играта, че аз наистина се обърках? Значи, ако си спомняте, може би до преди месец и половина-два, в Ирак беше пълна бъркотия. Демонстрации, сваляне на правителство, убийства там. Защо? Значи, там ситуацията беше сходна като в България. Имаше един Муктада Садър, който спечели изборите. А той е същият, неговите привърженици нападнаха нашата база... Ашраф. Да. И в Кербала. Той спечели изборите. Само че в един момент всички останали се обединиха против него. Той каза, аз оттеглям от политиката, не знам си какво. И се получи, че проиранският блок се съюзи с кюрдите, които са функция на американците.
И... Проиранския блок са се взели с кюрдите. Да. Всичките против блокада са. Щатите... Ето това беше голямата изненада. Съединените щати подкрепиха това правителство. Те го подкрепиха. Защо? Муктада Садър е най-близкият до Саудитска Арабия шиитски политик в Ирак. Най-близкият. Той е иракчанин. Той е духовен лидер. Той е хаджитул ислам. Неговия баща е трябвало да стане велика аятолах на местото на Али Систани. Но Садам Хюсейн го избира Систани, чужденеца. Нали, Систан, това е в Иран. Mm-hmm. Той е шиит. Той е всъщност много интересно. Систан и Балучистан там са сунити. А Али Систани е малцинство в малцинството. Тоест той няма иракските корени и затова е много слаб като духовен ръководител в времето на Садам Хюсейн. И всъщност заема мястото на бащата на Муктада Садър, които са потомствени клирици. Сега, Саудитска Арабия играе с Муктада Садър. Той направи там посещение. Службите бяха, поне доколкото се знае, чрез Мустафа Казими, предния премьер-министър, много силно вързани с Саудитска Арабия. Новият премьер-министър, новият Мохамед Шия Судани, започна една абсолютна чистка в службите. От това, че те са репресирали, те са горни демонстранти, всъщност премахна хора, които са близки до Саудитска Арабия. И ето тук се получи един парадокс. Иран и... Татите в случая играят, може би не толкова твърдо, но определено дават аванси на проирански сили в Ирак. Срещу Саудитска Арабия. Срещу Саудитска Арабия. С тенденцията Ирак да не спази договорките на ОПЕК и да дигне... Потиква иредентизма, разбирате ли. Потисква иредентизма. Сега... И за това британците ги правяха на времето. Ако американците са научили да ги правят тези номера, вижте, значи са пораснали доста интелектуално. Вижте, в политиката няма вечни врагове, няма вечни приятели. Значи... Ама те в същото време не са смисъл не късат отношение с Саудитска Арабия, напротив. Да. Никакъв случай. Но факта, че Мохамед Бен Салман твърдо не иска да дигне продукцията. Много твърдо не иска да дигне продукцията, а Съединените щати в момента независят от този нефт. Още по времето на Барак Обама те... Ама не е зависим. Значи, щатите вече станаха износител. Цяла точно, Европа обаче точно, висикат. Казвам, ние имаме предвид Европа. Те регулират цените на нефта цял свят. Разбирате ли? Ето, това ги интересува. Не самите тях. Интересува и колко ще струва барела. И това, което доколкото се разбрая, някъде около 70-75 долара ги устройва. Нещо, което в момента реално зависи. Но пак ви казвам, това, което в момента представлява Иран, една полуразсипана държава. Една държава, която не е много ясно, наистина този режим ще оцелее ли, няма ли да оцелее, но факта е, че всичко върви надолу. В някаква степен ги прави, нека да кажем следното, предпочитан партньор, отколкото силния Мохамед Бен Салман, който кани Си Цзинпин на гости. Може би се договарят нещо във връзка с Русия. Там пък имаше обещане доставки на оръжие. Отделно. Но това е отделна тема, а пък имаме само минутка и половина до края. Нашия тук комшия, който го играе регионална свръхсила, и не просто го играе, ами е, вече е Турция, наистина. Регионална, вярно регионална, но свръхсила. Той какви игри играе, освен че нашия президент беше там и то не е случайно, според мен, кажете ако бъркам, но една от причините е мигрантския натиск. Значи, той отиде за да потвърди, че ще продължи политиката, забележете, на Борисов да бъде адвокат на Ердоган пред Европейския съюз, а пък он е да не пуска мигранти. Така. Сега, вижте, при Борисов имаше друга история. По-добре при гърците, защото те са вестни врагове. Пострели ги през България, говорили сме. Тогава, спомните си, имаше една парламентарна група, която беше колко 28 човека. Ако бяха тръгнали от тук, най-малко 50 човека щяха да бъдат. Да, тогава да. Баланса ще да бъде коренно различен. Сега е друга история. Значи, моята теза, която развивам много отдавна. Абе, погледнете тая българо-турска граница, тя е златна мина, бе. Тя е златна мина. Буквално преди няколко дена излезаха поредните данни за трафика на тирове. Цяла Азия. Ма цяла Азия си праща тировете и минават през българското КПП капитан Андреево. И то най-голямото сухопътно се оказва в Европа. Абсолютно, да. Абсолютно. Това е печатница за пари. Сега, няма какво да ги гледаме, няма какво да се церемоним. Или ги пазите, или просто тази златна мина, нали, зависи от нас. Така че много ребро, мяко се поставя въпроса, това, което, доколкото разбрах, е поставил на масата Радев.
тази граница, външна за мигранти, за всякакви, но това е голямата сухопътна артерия Азия, свързваща с, с Европа. Така, че и тя е много важна и за турската економика. Изключително важна. Те просто няма къде да върват. Разбирате ли? Няма къде да върват. Вие си представете, да речем, ако стане някаква ревизия или пък някакво ден, два, три. Разбрах ви. Да не задълбаваме. Да. А и време нямаме. Да. Това трябва да се използва. И те са възможности да го използват. Защо? Ми те ги знаят кои са тия трафиканти там с топли офиси в Истанбул. Аз ви дадах един пример. Двама, които се конкурират в Истанбул седяйки. Това просто е, какво да ви кажа. Ердоган е много хитър. Той е пивотиращ политик. На юг от Турция, в Сирия. Вате да видите това, което говорихме в този триъгълник Саудитска Аравия, Иран и Ирак, същото в момента го правят в Северна Сирия. Само че в момента двете големи сили, Русия и Щатите, се цакат по отношение кой ще предложи нещо на Турция, кой ще предложи нещо на кюрдите. И разбирате, там има един триъгълник Тел Руфат, Мамич и Кобане. И ви си представете какво означава, значи, едните имат влияние на едното место, а другите имат влияние на другото место. И започват да предлагат на турците, не дейте да правите сухопътна операция, ние ви предлагаме еди си какво си. Другите правят контраоферт. Като съответно всеки дърпа чергата към себе си. Не знам дали имаме време да... сили да се нацакват, кой да предложи по-изгодна оферта, разбере си, все пак пазяйки някакви свои интереси, по-изгодна оферта на Ердоган и Ердоган само печели. Съответно, обаче, те трябва по някакъв начин с кюрдите да играят. Разбирайте, защото кюрдите, те са много силни. Ще ви кажа защо. Кюрдите по едно време казаха, дигаме охраната от Абулхол, тия лагерите на джихадистите. Нямаме възможности, турците ни бомбардират. Отиваме си. И вие си представете, Абулхол, 50 000 джихадисти. Така. Разбирате ли какво става? Така. И цялата история е една руска рулетка, в която вие не знаете кой ще даде по-добрата оферта. Професор Владимир Чуков, експерт по международна сигурност и антитероризъм, специалист по Близкия изток, в коментари, анализ за дискусионно студио. Съжалявам, господин професор, но времето не стига. Трябва да приключим. Господин, живи и здрави. Благодаря още веднъж за поканата. Благодаря.